Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. А гост днес в нашето студио е социологът Кольо Колев. Здравейте, господин Колев! Благодаря ви, че приехте нашата покана. Господин Колев, нека да обсъдим скандалът, който нашумя последните дни с отнемането на преференцията, с преобръщането на позицията на Бойко Борисов. Нека първо обаче да ви попитам, правилна ли беше стъпката на БСП да напусне парламента, съответно притискайки по този начин управляващото мнозинство да преосмисли своята позиция? Да, категорично. Категорично в случая ГЕРБ нямаха, тук нататък просто нямаха полезен ход. Ако упорстваха, щяха да се консумират много по-тежки негативи, отколкото сега. Сега негативите от връщането също са, ще бъдат сериозни, но все пак малко по-малко. Така че решението на БСП за напускането на парламента с оглед на безумията, които бяха сътворени, не казахте само преференциите, да бяха само преференции. Да. Целият процес на взимане на решение, предложение и така нататък беше тотално поручен. Така че тук няма. Въобще и дума не може да става за спазване на някакви демократични принципи, нещо на дискусии и всичко подобно. Така че да, беше правилен. ГЕРБ получи своите негативи, независимо от отдръпването си. БСП спечели една важна битка, но макар и малка битка по пътя, тъй като в крайна сметка правотата се оказа на нейна страна. Въпросът от друг нататък е, БСП е поставила свои условия за връщане в парламента, и понеже вие все пак от години следите изборите, познавате и технологията, нека да поговорим специално по тези условия, важни ли са за изборния процес и за гарантиране на негова демократичност. Ето, например, първото условие е подновяване дебата за машинното гласуване и по възможност въвеждане на машинно гласуване в България. От срещната страна казват, къде има машинно гласуване изцяло, никой президент в Европа не е избран така. Според вас машинното гласуване ще поправи ли някои дефектите, но и носи ли свои дефекти на своя ред? Машинното гласуване беше идеята на машинното гласуване е от една страна да се преодолее този проблем с купеният и съответно счетоводяван по един и друг начин с определени знаци вод, както и за препятства елиминирането на унищожаването де-факто на гласа на опонентите. Съответно с зачертаване и всички тези неща. Разбира се, машинното гласуване обаче в този си вид, както е сега, като двойствена система, и хартиено, и машинно, не решава този проблем. Не решава и двата проблема в общи линии. Тъй като ако искаш да си отчетоводиш купените гласове, ще ги подредиш на опашката за хартиено гласуване. Да. Никой не ти пречи. Така че в този си вид то не е панацея. Да, до някъде той може да реши въпроса за фалшифицирането на вече подаден глас, т.е. смисъл за унищожаването. С допълнителна чертичка, излизане извън кадрачето, всички тези хватки, които са известни. Така че аз не бих казал, че това е някакъв, не би трябвало да бъде някакъв водораздел, червена линия, от която не трябва да се отстъпва. Вижте, има доста подводни камъни във връзка и с машинното гласуване. В Холандия, например, то беше пробито. Един човек застана срещу за една секция и казва, след приключване на изборния ден, казва, че първият гласува така, вторият гласува така, третият гласува така, четвъртият гласува така. В този смисъл успя да пробие анонимността на гласуването. Именно поради тази причина, нали, в Холандия се отказаха от машините. Напълно е достатъчно дори и само слух, че машинното гласуване е пробито и че може да се следи кой как гласува,
то тогава пък това ще докаже огромен натиск именно върху продавачите и купувачите на гласове. Така че добра идея е да се пробва. Нали? Хубаво, нали, за сега казаха 3000. Добре, нека да се види. Аз лично бих поставил една много огромна награда, ако бях държавата, разбира се, имах тези ресурси. Примерно, да кажем, от 100 000 или 150 000 лева за този, който успее да пробие машините. Нещо, което направиха в Швейцария във връзка с електронното гласуване при тях. Те обявиха награда от 150 000 евро за този, който успее да пробие тяхната система, за да се види, че това е сигурно. Да. Така че не бих казал, че машинното гласуване е нещо, от което не трябва и не може да се отстъпи и да се правят компромиси. Една от големите парламентарни мистерии също така беше и защо ГЕРБ отказват да предложат нов състав на Централната избирателна комисия, въпреки че мандата на тази свършва през март. Чух от тях следния аргумент. Абсурд е да правим изборите с нов състав на ЦИК, защото ще има проблеми. Звучи ли ви логично такова твърдение? По тая логика не трябва да се прави Народно събрание, защото да. Дали, това вече си така... Сработило се. Не трябва да се прави промени в кабинета, не трябва да се избират нови министри, защото те се сработили вече. Няма начин. Това е смешен аргумент. И стигаме до големия въпрос. Защо по дяволите се натвориха всичките тези безобрази? Къде е в основата? Нали, човек тук се съблазнява да го отдаде на характерното за управлението на ГЕРБ, некадърност, безхаберност, съчетано с арогантността на войнстващата некадърност. Но не е само това. Мислите, че има и друго обяснение? Да, има, защото зад това нещо, в крайна сметка, се крие страх. И то много сериозен страх. Нали, данните, независимо доколко платени, доколко неплатени, купени и манипулирани, ясно показват ерозия на доверието в управляващите, основно в основната управляваща партия ГЕРБ, която постепенно бива застигната или пък се доближава до БСП. И тук изведнъж казват, чакай, тук стигат ни, дай какво да правим, и хвърли кабърчета по пистата, хвърли димка, нали, духни свещите. В общи линии това е идеята, поради простата причина, че всичките тези промени, които и промени на промените, които и се предлагат, те като цяло не могат да драстично да манипулират изборите. Но когато стойностите са близки, дали, тогава вече нещата стават малко или много на кантари, да. Тогава мънички неща могат да повлияят единия да отгоре, другия да отдолу. И това според мен е причината за тези невнятни телодвижения, това заиграване директно с ДПС. Така че, да, от една страна, разбира се, некадърност, нали, виждаме качеството на законотворчеството, от друга страна е страх. Тайно подозирам, че е възможна и трета причина. И това е действие, като може да се разчита като действие на Цветанов за изграждане на втори рубеж на властта. Втори рубеж с ДПС ли, тъй като... Да, точно така. Тоест, вие забелязвате очертания на съюз ГЕРБ ДПС? То ясно се видяха над последните дебати. Така че, без всякакво съмнение, има такова заиграване. Дали това е опит за създаване на трайна тенденция и, както казвам, създаване на допълнителен резервен рубеж на властта при неблагоприятен изход на изборите, не можем да бъдем категорични, но използвайки
израза на светилото на политическата мъдрост, имаме основания за обосновани предположения, че има такъв ход, както е известно на този титан на политическата мъдрост, самостоятелните мисли му крумват сутрин рано след закуски. Той напоследък доста закусва, забелязах. Да, закусва човека, добре закусва, интензивно. Така че можем да подозрем дори, обосновано, както казах, че става въпрос за също така санкционирано действие от даряващите закуските. Нека така да бъдем. Да. Още един въпрос, като ви питам с тази изборна технология, и той вече касае преференцията. Тъй като по време на 16-часовите дебати за промяна на избирателния кодекс се чуха много аргументи срещу нея, в интерес на истината, основно от страна на ДПС, които на едно философско ниво вдигнаха критиката си към преференцията. Йордан Цонев, например, каза, че тя се е превърнала в съвършен инструмент за корпоративен вод. И съответно заради това обясняваха нейното вдигане. А какво показват вашите наблюдения? Всъщност, хората искат ли да гласуват преференциално? Помага ли това да се вдига активността на изборите? Без всякакво съмнение, защото ти можеш да не харесваш до толкова една партия, че да отидеш да гласуваш за нея, но има човек, който определено смяташ, че би било добре да влезе в съответно парламент, община или така нататък. И тогава ти отиваш и гласуваш. Така че това без съмнение вдига изборната бариера. И тук, освен всичкото, има смесване на абсолютно нездраво смесване на отделни видове избори. Значи едно е парламентарни избори, друго е европейски избори, съвсем трето е местни избори. Където, нали, при ниска преференция, че даже и по-висока преференция, относително много лесно е един род, клан или така нататък да обърне нещата. Но това в крайна сметка си е работа на отделните партии да препятстват това нещо. Значи корпоративен вот, казва господин Цонев. Ми добре, борете се срещу това. Да, целият български народ, цялото общество не иска да има корпоративен вот, не иска някакъв местен гаулайтер да отива да натиска хората, да ги притиска как да гласуват. Добре, действайте. Щом сте дифференцирали проблем, но идеята, че корпоративният вод ще се излива единствено и само в партийната централа, някакси, как да ви кажа, не ми звучи много сериозно. Нали, където партиите единствено ще комуникират с, примерно, доходоносните платци, които искат да си вземат съответно на пост за себе си или за сина си. Не ми звучи много чисто плътно, да ви призная честно. Така че, да, корпоратите има проблем с преференциите, но в крайна сметка делото за спасяването на давещите се е дело на самите давещи се. Делото за изчистване на образа на партиите е дело на самите партии. Така че да имат грижата, не да се противопоставят на избора на хората, а да си чистят собствената мръсотия. Да, аз си видях, то от избори на избори ползващите преференция се увеличават. Броят им се увеличава и също с хората избират депутати чрез преференции. А в тази връзка искам да ви питам и по една друга тема, понеже ГЕРБ в тирадата на Бойко Борисов относно връщането в старото положение, той обяви ГЕРБ за единствената мажоритарна партия, партия, която била за мажоритарна система и всъщност обвини останалите, че те тогава саботирали тяхната идея. С вас може би няколко пъти сме споменавали, но нека да ви попитам сега дали променило ли се мнението. Може пък мажоритарната система да е отговора на всички проблеми на българското общество. Знаете, има един журналист, Валери Найденов, който става и ляга с тезата, че мажоритарната система е универсален лечител на недостатъците. Вижте, работата почва все повече и повече да ми прилича на умно село. Нали, за да махнем змиите, сложим таралежи, махнем таралежите, ще докараме лисици и въобще накрая по-добре да наводниме селото, да се махне. Разбирам, че изпитвате недоверие към изцяло мажоритарен избор. Всеки нормално мислиш човек, според мен, би трябвало да изпитва такива съмнения. Мажоритарният избор определено бонифицира най-силните партии или най-силната партия, в това число и тези, които имат хомогенно етническо основно представителство. И
разбира се, разчиства терена от всичко, останало. Според мен това не е много добра идея. Някои казват, ама това се прави в името на стабилността, защото иначе се разни такива компромисни кабинети, коалиционни и така нататък. Аз лично вече като чуя за стабилност и малко така настръхвам. Не мисля, че това може да бъде аргумент. Едновременно с това, значи, преференцията в рамките на едни пропорционални избори дава възможност на хората все пак да съчетаят мажоритарно, т.е. смисъл избора на личности, с пропорционалното гласуване за определени партии. Затова смятам, че този компромис е относително добър. И последно, понеже вървим към края на първата част, трайна практика, установена в последните 10 години, а може би и по-отрано, е правилата за изборите винаги да се пипат буквално месеци преди изборите и много рядко, когато има време за дискусия и за някакъв по-смислен дебат. Мислите ли, че това някога ще се промени? Аз, откакто се помня като журналист, изборния кодекс се променя в движение и винаги върху тези промени тегнат едни подозрения, че правилата се правят в конкретна полза на управляващата партия. Или най-малкото, мислейки, че това ще бъде в конкретна полза на управляващата партия. Тройната коалиция си мислеше така на времето с нейните промени, а пък видяхме, че те удариха като бумеранг. Абсолютно. Значи, ГЕРБ спечелиха 13 депутатски благодарение на поправката, за която основно господин Първанов натискаше тогава. ГЕРБ спечелиха 13 допълнителни места, а БСП загубиха 6. Така че тези промени в края, на последния възможен момент, обикновено нищо хубаво не носят на тези, които ги инициират, особено управляващите. Защото за тях ясно прозират идеите. Така бе, дай тук ще направим, хвърли кабърчетата по пистата, пусни димките, гаси свещите. Това е... Дали ще се промени? Страхувам се, че не. Благодаря ви много. Ще продължим във втората част.